България е в пика на третата вълна на коронавируса. Властите се надяват, че до няколко седмици ситуацията ще се нормализира. Всъщност започваме да вървим в най-високата част на платото. Нещата в рамките на няколко седмици ще се оправят. На финала на предизборната кампания проучване на Alpha Research показва, че над 11% от твърдо решилите да отидат до урните са избрали за кого да дадат гласа си. Какви са нагласите за вота? По-строги мерки в Европа, пълно затваряне на Франция за католическия Великден. Президентът Макрон обяви нови ограничения, които засягат цялата страна. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. За първи път от началото на епидемията от коронавирус имаме над 10 000 хоспитализирани. Само за денонощие приятите в болница са близо 300. На този фон мерките срещу епидемията у нас ще се разхлабват постепенно от днес. Всичко за третата вълна, пред която е изправена страната ни. Сега ще разберем от репортерите ни Татяна Йорданова и Гергана Гайдарова. Първо към новините от здравните власти. Татяна, слушаме те. Здравей, Румане, както и ти каза, намираме се в пика на третата вълна. Според здравните власти започваме да вървим в по-високата част на платото. Основният въпрос, с който започна брифинга, е дали точно сега трябваше да се разхлабват мерките, когато, както знам, има ръст на хоспитализираните. Отговорът, който дават здравните власти, е, че в момента системата е достатъчно подготвена. Това, което призна здравния министър, е, че има натиск върху лечебните заведения, но той е различен и осезаем в София град, Бургас, Шумен и Варна. А иначе Търговище, Кърджали, Видин, Разград са най-слабо засегнати в момента. Знаем, има спад на хоспитализираните в Кюстендил. Това, което отличава третата вълна от предишните две вълни, е, че този път хоспитализираните са много повече и това се дължи на британския вариант на вируса. Но за сметка на това пък отчитат от здравните власти, че смъртността е по-ниска. Освен това, положителните проби през тази трета вълна са наполовина по-малко. Но повече подробности от това, което ни казаха здравните власти, чуйте в репортажа на Алеш Шаламанов. България е пета в Европейския съюз по заболеваемост от COVID-19. Инфектираните в страната вече са 732 на 100 000 души. Всички данни, които имаме от експертите, се намираме в най-върховата част на пика, който е третия поред за нашата страна. Всъщност започваме да вървим в най-високата част на платото. Нещата в рамките на няколко седмици ще се оправят. Над 70% от болничните легла за COVID в страната са заети. Наблюдава се един постоянен запълващ се капацитет, но горе-долу колкото се приема, толкова се изписват на денонощие, така че поне за София мога да кажа, че в момента всички болници имат готовност, имат резерв. Здравните власти отчели. Излекуваните се увеличават и отново достигат броя на положителните проби. Близо 260 000 българи са се срещали с COVID-19 от началото на епидемията. Приблизително е и толкова броят на българите, които са излекувани и не са отразени в системата. Те заедно с вакцинираните лица правят близо 1 милион души, което ни дава възможност да вземем решенията, които взехме, свързани с мерките. Въпреки по-големия брой заразени, смъртността при третата вълна на коронавируса е по-ниска в сравнение с ноември. Края на ноември сме достигнали 28 на 100 000 смъртност. В момента, дори в последните две седмици, когато стойностите са най-високи, тя е 21 на 100 000. Обяснението на тази тенденция са характеристиките на британския вариант на вируса. Той увеличава нуждата от болнично лечение, но не е толкова смъртоносен, обясни Кунчев. През април се очаква у нас да пристигнат около 700 000 дози ваксини. Половината от тях са РНК. Нека се пак да видим какво казват данните за последното денонощие. 4207 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17947 теста, а нужда от болнично лечение имат 10093 души, 772 от тях са в интензивни отделения.
Благодаря ти, Татяна Йорданова, за разпространението на заразата у нас. Междувременно мерките срещу епидемията се разхлабват. От днес отварят заведенията за хранене и развлечение в откритите им площи с позволено работно време от 6 сутринта до 23 часа. Кина, театри, музеи, библиотеки, галерии и циркови представления ще имат 30% от публиката си. При 30% капацитет ще работят и творческите занятия и спортните зали. След края на пролетната ваканция от 12 април учениците се връщат в класните стаи при изготвен график от Образователното министерство. А при какви изисквания от нас работят заведенията у нас и защо според бранша условията са неприемливи? Включваме сега с подробностите Гергана Гайдарова. Здравейте! При 30% от общия капацитет само в градините и оборудвани с предпазни средства. Така започнаха работа от днес заведенията в цялата страна след поредното затваряне, а след това и отваряне от днешна дата на тях. Както виждате, ние се намираме в градината на едно столично заведение. Тук по масите има дезинфектанти, изискванията са спазени, но пък няма хора. Както ни обясниха от персонала, редовните им клиенти все още се притесняват да дойдат тук. Оказва се, че едва 20% от целия бранш е съгласен да отвори при тези условия. Защо? Вижте в следващия репортаж. Ресторантът на Симеон Киров във Варна ще остане затворен, въпреки че има открита тераса, където да посрещне клиентите си. Разходите за отварянето на заведението ще са големи, а оборотът малък, тъй като заради студеното време гости няма да има. И никой няма просто да дойде вечерта и не се губи смисъл. Почти никакви доходи да се очаква аз да посрещна всички тези разходи, свързани с наем, с персонал. А ние ще работим само с градина. Киров се притеснява, че след отварянето на външните площи в заведенията, държавната помощ ще спре. Фирмата да може да се прецени да отвори или не, дали и да се продължи програма за пазиме или също за оборотен капитал. Против отварянето единствено на откритите части се обявиха близо 80% от ресторантьорите у нас. Ако клиенти се посрещат само в градините и терасите, заведенията ще работят с около 20% от капацитета си. Ден по-рано преди да излезе заповедта, сдружението излезе с позиция, че това не е рентабилно и отварянето на градините трябва да бъде с пожелателен характер и в същото време да бъдат запазени компенсациите за бизнеса под формата на оборотен капитал и за персонала под формата на запазиме. До 20 април магазините с площ над 300 квадратни метра, които предлагат нехранителни стоки, ще могат да работят с клиенти само на откритите площи към търговският обект. Облекчаването на мерките обаче не важи за моловете. Ние не виждаме каква е разликата между тях и големите търговски центрове. Или ако не ни отворят веднага, поне да поеме държавата някакъв ангажимент, че ще получим финансова подкрепа. Това са двата варианта за нас. В противен случай, както знаете, в този отрасъл са заети повече от 150 000 човека. Разхлабването на мерките от днес няма да важи и за нощните заведения. Предвижда се те да останат затворени до края на април. Гергана Гайдарова за условията, при които отварят заведенията в страната. И другото от деня. Дете се удари в опасен билборд в Благоевград, докато кара тротинетка. Той е с комоцио и е откарано по спешност в Пирогов. С повече информация за инцидента сега включваме Владислава Миланова. Добър ден. Инцидентът е станал малко след 19 часа вчера вечерта, като дете, което кара тротинетка, се удря в билборд, поставен изключително ниско над тротуара. За щастие, хора бързо се притичат на помощ и извикват линейка. Екипът на спешна помощ е откарал детето в болница в града, където лекарите установили, че състоянието му не е тежко, но той има мозъчно сътресение, няма други тежки травми и счупвания. Но все пак лекарите преценили да бъде закарано в Пирогов, тъй като има опасност от образуване на мозъчен отток. А опасният билборд седи тук в продължение на 10 години. Какво казаха хората от квартала? Чуйте. Вчера тук се случи един инцидент с едно малко дете, което явно не е само това дете. И друго дете също имаше преди години. Пак се беше ударил с колелото и беше си наранил ръката. Пречи на преминаването. Виждали сме хора, дето се спират пред него буквално на сантиметри, заобикалят го. Вижте как е сложено напреко на тротуара, човек не може да мине. Ние няма къде да вървим, нямаме никакви тротуари. Много опасно тук.
трябва много сериозна мерка да се вземе, да се проверят всички табели. Разбира се, че се притеснявам. Аз имам внучка на 3 годинки. Тя също кара тротинетка. Представям си какво ще се случи. Главна улица, движение много, а няма къде да вървиш. Пеш няма къде да вървиш. Ами ако си с количка с дете... Буквално преди част от общината премахнаха опасното съоръжение, а в момента район вече е обезопасен. Владислава Миланова за опасния билборд в Благоевград. Тежка катастрофа затвори за часове главния път Велико Търново-Руса при село Поликраище. Има ли пострадали и какво е състоянието им? Сега включваме на живо Мирала Дончева. Добър ден! Добър ден! Двама пострадаха при тежката катастрофа. Те бяха откарани за преглед в болницата в Горна Оряховица и за щастие нямат сериозни травми. Иначе инцидентът е станал малко след 8 часа тази сутрин на главния път Русе Велико Търново при село Поликраище. Ударили са се тежкотоварен камион, който се е движил в посока от Русе към Велико Търново. Той се е ударил в лека кола, а след това е последвал верижен удар в още две коли. Главният път остана затворен за движение повече от 3 часа, а трафикът се пренасочваше по обходен маршрут през село Поликраище. Буквално преди няколко минути тежкотоварният камион и леките автомобили бяха отместени от пътя, а движението беше възстановено и към този момент се осъществява нормално. Мирала Дончева за тежката катастрофа, която затвори пътя Велико Търново-Русе при Поликраище. Група за лихварство, бързи кредити и изнудване е задържана от антимафиотите и спецпрокуратурата. Според наши източници за 24 часа са задържани над 70 души след акции в Габровско, Хасковско и Пловдивско. Повечето се разпитват като свидетели от разследващите в ГДБОП. Групата е наблюдавана дълго време със специални разузнавателни средства. През последните две седмици са работили по купуването на над 7000 гласа за предстоящите избори в неделя. Очакванията са до урните да отидат между 2 милиона и 600 хиляди и 2 милиона и 800 хиляди души. Това показва проучване на Alpha Research, проведено в периода 27-30 март сред 1007 жители. Предвид обстоятелството, че всеки втори споделя по-силни или по-слаби притеснения от влошаването на епидемиологичната обстановка, от агенцията не изключват и по-рязък спад в активността до 2 милиона и 100 хиляди и 2 милиона и 200 хиляди души. Подобен развой ще окаже влияние не само върху гласовете за партиите, но може и да размести техните позиции. Проучването показва, че ножицата между ГЕРБ и БСП се разтваря до малко над 8 на 100. ГЕРБ приключва кампанията с подкрепа от 28,1% сред твърдо решилите да гласуват. БСП запазва втората си позиция с 19,8%, но с плавен отлив на привърженици. С близки резултати са следващите две политически сили. Има Такъв народ с 12,7% и ДПС с 12,5%. Финалът за тях ще е силно зависим от активността на 4 април. Демократична България с 6,3% и Изправи се мутри вън с 6% с интензивен ръст в хода на кампанията. При тях има разлика в профила на симпатизантите им. От националистическите формации с подкрепа около 4% е ВМРО, които са най-близко до изборния праг. Желание да гласуват машинно имат 25%, а 55,5% предпочитат традиционната хартиена бюлетина. По-активно машинно гласуване може да се очаква в големите градове. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват входа вота в неделя. Какви са мерките за сигурност? Ще предприеме ли полицията и получават ли вече сигнали за нарушение? Сега ще ни каже Йоана Миланова. Добър ден! Добър ден! Изборните книжа и печати вече са транспортирани до общините под полицейска охрана. Това бе съобщено на брифинг на Главна дирекция Национална полиция. От утре започва и транспортирането на машините за гласуване. В МВР е изграден щаб, който координира цялата дейност на служителите на МВР, свързана с изборния процес. Още от 8 март работи денонощна телефонна линия, както и специален имейл, където се получават
сигнали, свързани за нарушения за изборния процес. Към момента са постъпили 144 сигнала, образувани са 14 досъдебни производства. Задържани са 34 души за различни нарушения, свързани с изборния процес. Общо над 20 000 служители на Министерството на вътрешните работи ще участват в охраната на 7026 места с 11983 секции на територията на цялата страна. Към момента към областните дирекции са подадени искания за охрана в 88 секции в COVID болници и 185 подвижни COVID секции. Само за месец март тази година са издадени над 125 000 лични карти, като в сравнение с предходните избори имаме два пъти повече издадени лични карти. И тъй като на два пъти бе удължена валидността на изтеклите лични документи, от полицията съобщиха, че хората, на които документите са им изтекли в рамките на извънредното положение, ще могат да гласуват за вече изтеклите си лични карти. Благодаря ти, Йоана Миланова, за сигурността на вота. Политиците се още не успяват да припознаят хората с увреждания като електорална сила. В това са убедени от Център Независим живот, след организирана от тях дискусия с кандидат-депутати. Целта им е да се ориентират в това какви са намеренията им за промени в социалния сектор, за да може да гласуват за политики, а не за политически партии. Хората с увреждания никога не са били особено активни по време на избори. И не само защото стълбите пред училищата и пътя до там трудно се преодоляват, а и вероятно защото не виждат повод да подкрепят политики, а не политици. Затова от Център Независим живот решили да са активната страна и поканили политици на дискусия, кръстили я над превара за доверие. Целта е да разберем те първо колко знаят и какво имат за уврежданията и политиките по уврежданията и какви са им намеренията. Имат ли намерение да направят нещо различно или ще ни почерпят с повече от същото? Да. И май се оказва, че ще ни почерпят с повече от същото. Според мен проблема е в политиците, че не привиждат хората с увреждания като електорат. Това се потвърди в това, което ни организирахме, защото от 7 партии, които поканихме, 4 се явиха. Другите, да не кажа, ни отсвириха. Малкото отзвали се и споделили своите намерения за социални политики, не успели до край да убедят хората с увреждания, че са наясно със съдържанието на иначе добре оформените платформи. Като, например, какво е независим живот за хората с увреждания и защо настоящите програми не могат да го постигнат. Искаше ни се да чуем малко по-съвременно мислене за уврежданията от онова от 20 век. Защото сме 21 век. Затова минали към план Б. Ще изпратят на кандидат-депутатите своите виждания и искания, за да ги ориентират във верните политики, които да следват в новия парламент. В своя позиция от посолството на Русия в България посочват, че се отнасят с разбиране към загрижеността на партньорите им от САЩ по повод неспазването в кавички на човешките права в редица страни по света и в частност такива като Русия и България. Смятат, че документът е много полезен, особено за тези, които са съпричастни към създаването му и получават за своя труд достойно възнаграждение. От руското посолство обаче припомнят, че отсъствието на самата Америка от страните, включени в доклада, вероятно е досадна грешка, но тя вече е поправена от страна на Китай с специален текст за спазване на човешките права в Съединените американски щати. Четирима души са загинали, сред тях и дете при стрелба в Калифорния. Нападението е станало в бизнес комплекс в град Ориндж, южно от Калифорния. Нападателят е ранен, той е задържан, но мотивите му за атаката остават неясни. Властите увериха, че обстановката в града вече е спокойна и няма опасност за гражданите. Австрийците отбелязват Велики четвъртък с строги ограничения. В голяма част от страната от днес влизат в сила нови мерки, които ще действат и по Великден. Целта е да се намали натоварването върху болниците заради големия брой пациенти с COVID-19. Ограниченията засягат района на Виена и още две провинции.
От търговските обекти ще работят само магазините за хранителни продукти. Напускането на дома е разрешено за ходене на работа и спешни случаи. Едно домакинство има право да се среща само с един член на друго домакинство. От днес в Австрия е задължително носенето на FFP2 маски в закрити помещения и на открито, ако има струпване на хора. А Франция въвежда трета блокада. Мерките засягат цялата страна. Те влизат в сила от 3 април и ще действат 4 седмици. Във Франция продължава да расте броят на новозаразените и на смъртните случаи. Френският президент предупреди, че следващите дни ще има 100 000 души починали от COVID-19 от началото на пандемията. Франция не успя да избегне трето пълно затваряне на страната. През следващите 4 седмици ще действа вечерен час, който ще започва в 19. Придвижването ще бъде ограничено и много контролирано. Разрешено е движението в радиус от 10 км около дома. За великденските празници ще бъдат направени изключения. Всички търговски обекти, които не продават стоки от първа необходимост, ще бъдат затворени. Вирусът е по-заразен и по-смъртоносен. В интензивните отделения има хора, които са били в добро здравословно състояние, които са на възраст под 60 години, дори под 50 години. Запомнете това число. 44% в интензивните отделения са под 65 годишна възраст. След Великден детските градини и училищата затварят. За 4 седмици малките класове, за 3 големите. Първата седмица децата ще учат дистанционно. Следващите 2 седмици ще бъдат пролетна ваканция. Вирусът се разпространява в училищата. И то така, както на никое друго място. Затова ние трябва да поемем отговорност. Трябва да забавим разпространението на вируса. Надеждите на френския президент са от май постепенно да започне и отварянето на културния сектор. Сряда смъртните случаи във Франция от началото на пандемията надхвърлиха 95 000. Страната ще се опита да овладее разпространението на вируса и с вакцинация. Макрон изтъкна, че всички прилагани ваксини са ефективни и че от 16 април те ще бъдат достъпни за хората над 60 години, а от 15 май за французите над 50 годишна възраст. А у нас 72 годишен мъж от Добрич беше погребан 2 пъти, след като в многопрофилната болница е станала размяна на двама покойници. И двамата мъже са починали от COVID-19, затова са предадени на близките им в затворени ковчези. Грешката е установена от родините на Исмаил Хюсеин, който починал в ранните часове на 28 март и е трябвало да бъде погребан във вторник. Синът на починалия, Метин Ахмед, помолил ходжата да направи снимка на баща му, тъй като само свещеникът бил допуснат в моргата. Аз исках да ми покаже дали е баща ми, понеже и с COVID-19. Нямам право да отваряме ковчези. И ходжата се старал и ми направил снимка. След намесата на полиция, синът бил допуснат за разпознаване, но се оказало, че баща му не бил в патоанатомията на Добричката болница. И николко дена, 5 дена става... Издирва ми, дядо ми, това е невъзможна работа. Тялото на Исмаил Хюсеин е било открито в гробището на Вълчик, където са го погребали други опечалени в понеделник. Баща ми се казва Исмаил Ахмед Хюсеин, а другия се казва Ислям Хюсеин, никакво съпадение няма. Тялото на Исмаил Хюсеин вече е погребано в Добрич. От окръжната прокуратура съобщиха, че няма данни за извършено престъпление, а от болничното ръководство отказаха коментари преди да приключи проверката им по случая. Предсрочно ще приключи разширението на околовръстния път на София. Това заяви премиерът Бойко Борисов. По думите му, разширението на околовръстното, което ще стане 6-лентово, ще е готово в края на годината. Кръговите кръстовища и пасарелки ще решат проблема с задръстванията. След като приключат строителните дейности в този участък, ще започнат в района между булевард Цар Борис III и автомагистрала Люлин. И в края на новините към времето в студиото вече Владимир Ковачев. Какво предстои през почивните дни, ще ни каже сега. Добър ден. Температурите продължават да варират в твърде широки граници. От почти летни до типични за зимата. Съществено застудяване се очаква отново в неделя. Ще има и валежи, при което не е изключено в вечерните часове и през нощта срещу понеделник сняг да вали отново не само в планините. Подробности след минути в прогнозата. Това със снега никак не беше пролетно, но все пак ще проследим прогнозата за времето веднага след новините, а веднага след това и спорта с Нора Шопова. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!